Разположен в подножието на същинска средна гора и със своите над 3000 декара маслодайна роза, Стрелча се превърна в безспорен фаворит за най-големия розопроизводителен район в България. Уникалните почвено-климатични условия благоприятстват за добиване на най-качественото розово масло в страната. За да се постигне максимална ефективност при отглеждането на розов цвят с високо качество, почвата трябва да е черноземна, масивите да бъдат огрявани от слънцето през по-голямата част от деня, защото маслодайната роза е светлолюбиво растение. Ето защо районът около Стрелча е подходящ за нейното отглеждане. Периодът на беритба на розите започва между 15 и 25 май и може да продължи до 30 дни. Розите са най-трудоемката култура от многогодишните растения, защото се прибират рано сутрин между 5 и 6 часа и най-късно до обяд цветовете трябва да бъдат обрани. Производителите знаят, че след обед маслеността на цветовете силно намалява и полученото масло е с влошени качества. Някои от стопаните в района следят новите продукти, които навлизат на пазара. За тях е важно с прилагането им да се постигне висока ефективност и намаляване на разходите при производство. Така, американският суперабсорбент TerraWet беше приложен при засаждане на розови масиви. Дозата, с която са работили, е 5 кг на декар. Дългата продължителност на действие на TerraWet спомага за добро прихващане на розите, отлично влагозапасяване и обогатяване на почвата с хранителни вещества. Това е от решаващо значение за маслодайната роза, защото едно по-тежко засушаване може да провали цялата реколта от розов цвят. При липса на вода, пъпките не могат да цъфнат и да се развият, а това води до голям спад в добивите. Гранулите са били внесени в предварително направени траншеи, за да може в момента на засаждането да са в основата на растението. Стопаните се похвалиха, че с употребата на TerraWet са постигнали 100% прихващаемост. Тези, които не са направили засаждането на розите с влагозадържащите гранули, имат голям процент на пропадане на посадъчния материал, а разходите и трудът са се удвоили, защото в повечето случаи се налага тези растения да бъдат присадени отново. Суперабсорбентът TerraWet намери добър прием от страна на стопаните, занимаващи се с отглеждане на маслодайна роза в района на Стрелча. Според тях, вложените средства за употреба на този препарат се възвръщат многократно.